Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Тихомир Безлов, експерт в програма Сигурност на Центъра за изследване на демокрацията, който следи и отразява подробно ситуацията с COVID-19 у нас от самото начало на пандемията. Сещате се за какво ще говорим, къде се намираме, какво се случва с ваксините, на къде сме се устремили. Господин Безлов, чуваме ли се? Здравейте! Здравейте, чуваме, да. Как сте? И горе-долу, вие как сте? И аз. Горе-долу. Доколкото ситуацията го позволява. Предвид това, че вие следите много подробно данните винаги, когато излизат, как изглежда ситуацията към днешна дата в реалистичен вариант? А за света или за България? За България. За България. А и вие знаете горе-долу данните. Те периодично излизат. Всъщност България всеки ден ги съобщава. Знам ги горе-долу, но ми е любопитен вашия поглед, защото вие можете да ги обобщите. За съжаление, това, което ни се случва, е, че ние като че ли сме последни в Европейския съюз като процент от населението спрямо сложени ваксини. Говорим за Европейския съюз, разбира се. Има много страни, където не са започнали вакцинациите, включително богати страни, като Япония и Южна Корея. По други причини обаче, разбира се, там. Сега, какво е обяснението? Ние чухме няколко обяснения. Зависи как го интерпретираме това, което правителството казва. Може да сме критични, може и да сме по-позитивни, но общо взето основният проблем изглежда, който се очертава, е, че България заявила във вътрешните квоти на Европейския съюз, е заявила висок брой дози от AstraZeneca и Johnson & Johnson, т.е. тези аденовирус ваксините, и малък брой ваксини, относително малък към двете ваксини, които в момента са одобрени в Европейския съюз на Pfizer, BioNTech и на Moderna. И съответно ние получаваме ваксини от Pfizer и Moderna в зависимост от процента, съотношението, което те доставят към Европейския съюз спрямо нашата квота. Тук трябва да се каже един такъв детайл. Европейския съюз предложи на страните членки, нейни членки, подхода, в който се финансира изследването на ваксините и предварителното производство. И България, като всички останали европейски страни, участва с определени разходи предварително. Тоест, ние така или иначе имаме право на ваксини в тези квоти, но ние сме си избрали да кои ваксини точно, пропорцията да е различна. И проблема е, че сега AstraZeneca забавя доставките за Европа. AstraZeneca още не е одобрена. Това е всъщност проблема. AstraZeneca се очаква утре, в петък, на 29-ти да се одобри. Сега там също възникнаха известни напрежения по отношение дали тази ваксина е достатъчно добре изследвана за хора над 65 години. Това всъщност се превърна тук в темата на последните дни. Но така или иначе, от тази квота България има около 4 милиона и половина ваксини официално. Част от проблема, който има и при всички ваксини, всъщност е забавянето на доставките. И AstraZeneca също обявиха, че ще забавят доставките си. И тук възникна така малък политически скандал, да го наречеме, между AstraZeneca и Европейската комисия и част от по-активните члена на Европейския съюз, като Италия, примерно, и Германия, които обявиха, че ще съдят евентуално AstraZeneca. Там подозренията са, че всъщност AstraZeneca доставя привилегировано на Великобритания ваксини за сметка на Европейския съюз. Техният директор даде интервю, цитирано от BBC,
в което казва, че Лондон е подписал договора с около 2 месеца по-рано в сравнение с Брюксел и по тая причина привилегировано доставят първо на Великобритания. Да, само че разликата е, че Европейски съюз е най-големият инвеститор в ваксината на AstraZeneca. Европейски съюз е поръчал 400 милиона дози, Съединените щати 300, Великобритания 100. Така че тук може да се спори, нали, с AstraZeneca. Те, разбира се, имат възможност да, така, да спорят, но има правила, нали, т.е. има подписани срокове, които те, нали, като не ги спазват, дължат на устойки. А те не спазват сроковете поради някакъв, спекулира се и с това включително, поради някакъв производствен проблем? Те твърдят, че имат проблем в Белгия, но Европейската комисия каза, че всъщност те доказателства не са доказали, не са показали за проблемите си с доставките, с производството в Белгия. И между другото, в резултат на това, значи всички страни, конкурирайки се поради този първоначален недостиг, който се и прогнозираше между другото на ваксини, примерно Тръмп наложи забрана за износ на ваксини. Един от проблемите, който възникна и вероятно на това се дължи нашата, така, проблемите на AstraZeneca с доставки, че те имаха договореност да произведат в Индия голяма част от ваксините си. Индия, не знаете, най-големият производител на ваксини в света. И те имаха доставки, договорки. Но Индия също въведе ограничение, забрани износа на около 80 милиона ваксини на AstraZeneca. И всъщност изглежда това, което подозират, нали, някои от хората, които наблюдават числата, че AstraZeneca доставя ваксини привилегировано на Великобритания, защото ние те първоначално заявиха, че до 15 февруари няма да има доставки за Европейския съюз. А програмата на Великобритания е, че интензивно в момента вакцинират и до 15 февруари трябва да вакцинират 15 милиона човека. В момента Великобритания вакцинира само с AstraZeneca, защото просто квотата, която бяха поръчали за Pfizer и за Moderna, е изчерпана. Всъщност за Moderna те чак март месец ще получат ваксини. А за нас вече късно ли е да си променим тая вътрешна квота и да поръчаме повече от Moderna и от Pfizer? Ние поръчахме повече ваксини от Pfizer. Само че от втората поръчка на Европейския съюз. Сега тук трябва да се... Не има много, как да кажем, неизвестни, защото, например, проблема с на Pfizer ваксините, знаете, тези ултрастудени хладилници трябва да изграждате скъпа инфраструктура. И освен това цената. Значи AstraZeneca претендира, че продават без печалба и договорената цена с Европейската комисия между 1,75 и 1,85 евро. Тоест, примерно на Pfizer е 12 евро една ваксина. Освен това, предстои другото, което е може би по-интересно за нас, защото ние и при втората аденовирус ваксина очевидно сме поръчали повече на Johnson & Johnson, която се очаква тази седмица да обяви резултатите си и евентуално бързо да получи авторизация. Значи ваксината на Johnson & Johnson е еднократна, т.е. няма две слагания на ваксини. Т.е. там договорът с Европейския съюз е 400 милиона и това означава, че тези ваксини ще стигнат за 200 милиона от европейското население. Но така или иначе, Johnson & Johnson, какви количества сме поръчали ние и как стана това? И пак от европейската квота и пак сме избрали, доколкото разбирам, по-голям процент ваксини, защото най-малкото имате едно вакциниране и второ, нали, цената е ниска. Сега не знам дали причината е цената или също проблемите с логистиката. Един от въпросите, които има пред така наречените
mRNA ваксини, т.е. с тези на РНК направени ваксини, че изискват много, много ниски температури, защото молекулата на РНК-то е нестабилна. Сега ви предлагам да останете на линия, да изгледаме заедно едно кратко видео и след това да продължим разговор. Става дума за главния изпълнителен директор на американската компания Moderna, който говори естествено за ваксините и за това, че компанията му скоро ще пусне нова ваксина, която е съобразена с новата версия на вируса от Южна Африка. При южноафриканският щам ваксината създава много високо ниво на антитела. Всъщност, по-високо от нивото на антителата при хората, които са заразени по естествен път. Затова смятаме, че ваксината ни създава защита срещу него в момента. Това, което не знаем, е как ще действа в средносрочен план, след 6, 12 или 18 месеца. Не се тревожим изобщо в краткосрочен план, но не знаем, особено при възрастните, колко ще се понижат нивата на антителата в тялото им. И тъй като срещу щама в Южна Африка, ваксината създава по-ниски нива на антитела в сравнение с щамът, който циркулира в Великобритания, Европа и Съединените щати, искаме да бъдем внимателни. И това, което направихме, е вчера сутринта да обявим, че пускаме нова ваксина, която съдържа щама открит в Южна Африка, B1351. Този продукт ще стигне в клиниките много бързо. Това е предпазна мярка. Може да не е необходима, но не можем да допускаме грешки. Трябва да сме сигурни, ако това се превърне в проблем през есента, че имаме реимунизация за вакциниране с една доза, която да се дава поне на най-високо рисковите групи като възрастните. Какъв е планът за производство на дозата за реимунизация? Споменахте есента. А ако все още на хората не им е направена първата ваксина тогава, как става разпространението и производството ви? Хубавото нещо на ИРНК технологията е платформата. Същите химически процеси, както при РНК молекулата, между настоящата и потенциално новата ваксина. Същите химически процеси на липидите поставяме около нея. Същата машина, която бихме използвали за същите хора. Изцяло взаимозаменимо е това, което правим. Планът в момента е да продължим да правим колкото е възможно повече ваксини за COVID-19 за страните, в които сме получили разрешение, като Великобритания, Съединените щати и Европа и да осигуряваме доставки за тези страни. Ще проведем клиничният експеримент успоредно с това, за да сме готови в края на лятото, началото на есента, в случай, че има нужда от този щам, за да сменим ваксината с новата за реимунизацията, защото реимунизацията може да бъде с по-ниска доза, което ще помогне за значително увеличаване на количеството доставки, ако е необходимо. Стивън Бансъл се казва този човек, главният изпълнителен директор на Moderna. Иначе разговарям с Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. Относно ваксините, какво можем да добавим в заключение, господин Безлов? Това всъщност беше много добро интервю, много информативно за мен. Знае се за този проблем, който възниква с новите мутации. И той бе прогнозиран и започна да се появява. Един от проблемите, който в момента има особено в Великобритания, аз подозирам, че тази агресивност при имунизациите и така, конфликтите, които възникват, е свързана с този много заразен нов щам на COVID-19. И подозренията бяха, че примерно южноафрикански или бразилски, може да се окаже, че ваксините не са ефективни. Moderna съобщиха, че имат успех при най-проблемния вирус, най-проблемния щам южноафриканския. Сега чухте детайлите в стъпките, които се канят да направят. Допълнително. Сега част от проблема е, че Moderna в момента има много малък износ за Европейския съюз, защото е фокусирана на американския пазар. И европейския отговор в някакъв смисъл е CureVac, немската ваксина CureVac. Между другото там
Сигурно знаете, че всъщност другата немска стартъп компания BioNTech, Pfizer много ефективно успя да направи договор с нея и да получи известни, и съответно Съединените щати да получат известни предимства спрямо Европа по отношение на тази ваксина. Те се опитаха и с CureVac да направят така. Да, ако помните, Тръмп се опита да направи оговорка някак. Опита се да изнесе изследванията на CureVac в Съединените щати, но нали, германското правителство успя да спре тази стъпка. Но същевременно пък един от проблемите, който виждаме в тази действително жестока конкуренция, че приедно CureVac закъсня, защото зад нея няма голяма фармацевтична компания. Приедно Moderna, зад нея седеше Merck. Макар че не тя сама развива и произвежда ваксините си, всъщност оказа, че Merck извърши техните клинични изследвания, докато CureVac се оказа, доскоро нямаха голям партньор. Немското правителство преди 15-ти дена накара Bayern да влезе като партньор на CureVac. И другото хубаво така нещо, което вероятно, ако позитивно мислим, разбира се, е, че CureVac се очаква да привърши третата си фаза на клиничните изследвания и да има тяхна ваксина някъде март месец. Да, дано. Да. Това е добре звучи. Ние сме платили тази ваксина, между другото. Ние какво сме? Платили, значи ние участваме с квота за CureVac. Ние участваме за CureVac, да. Какво става с българския вакцинационен план? Как ви изглежда той? Всички упреци са, че се случват нещата много бавно. Правилно ли беше решението според вас да се запазва втората доза за реимунизацията, вместо да се постъпи както в Великобритания, да има максимален брой хора да минат бързо? Ами, много е дискусионна темата. Pfizer и BioNTech казаха, че само една ваксина е огромен риск. Между другото, тестването показва, че при първа ваксина ефективността е 52%, около 50%. Тоест. За сравнение, Moderna има 80% ефективност. При първия? Да, при първата ваксина. Докато приемно AstraZeneca има 64%. Не, аз ги научих тези числа на изуст почти. Да. Но, защото има много дискусии. Сега, дали вие ще... Сега предложение... Не, защото е притеснително. Щом британците действат по този начин, те очевидно имат причина да го правят. Притиснати са, принудени са, пък се твърди, да, че това нещо идва и към нас. Да, те имаха все пак, не, да забравяш, там ли възникна при тях първи. Имаха по 60 хиляди до 70 хиляди почти стигнаха дневни заразявания. Респективно, сега не могат да ги свалят под 30 хиляди. Ние, по една или друга причина, в момента имаме малко случаи. Сега, в момента, в който виждаме какво се случи, мерките тръгнат да се разхлабват, британският щам достигне до нас с определена плътност, защото очевидно не е достигнал. Това приемно се случи в Холандия, в Белгия, в Испания. Нали, нещата, според мен, ще станат достатъчно проблемни за нас. Според професор Мутафчийски, риска е до 2 месеца у нас да е доминираш този нов британски генетичен вариант на вируса. Да, само че нали, ние имаме две предимства. Нали. Всъщност имам много така спорове за предимствата. Нали. Очевидно сме нямаме такива големи градове, които да има много висока плътност на населението, които има в Великобритания. Освен това започва топлото време. Видяхме лятото, така ясно показа, че нали, при относително топло време вируса се разпространява значително по-трудно. И до тогава се надяваме да има достатъчно ваксини. Имайте предвид, че един от големите проблеми, които те първо започва се очерта, че определен процент от населението не иска да се имунизира, а друга процент отлага. Тоест, нали, идеята да се постигне този групов имунитет, нали, да се стигнат 70% имунизирани,
Според мен ще бъде много сложно да се постигне при сегашните нагласи в България. Еми, в крайна сметка, който иска да се вакцинира, който не иска, всеки си избира и си носи теглото на решението, да. Казвам, че част от проблема е, че вие може би искате, но самия факт, че отлагате, създавате риск и за другите. Не е само за вас риск. Коментирайте, моля ви, разхлабването на мерките от 1 февруари. Децата на училище от 4 февруари. Така, това прибързано ли е или напротив? Значи, много е сложно да се прецени без данни. Никой не е пророк в някакъв смисъл. Нали, така, това, от което знаем, е, че вероятно повишаваме риска. От друга страна, аз припомням на спорещите в посоката, че не трябва, че ние имахме прогнози, че заради Велик ден ще имаме гигантска експлозия на заразата. Нямахме, както си спомняте. Ако си спомняте тогава за църквите, какви тръшкания бяха. След това, нали, отварянето, лятото също беше как, нали, ще бъде катастрофа. Нали. Да, имаше повишаване, но не беше такова. Сега, нали, покрай Коледа, Нова година, тръгването на учениците до четвърти класи, детските градини, имаше прогноза как ще се качи, но не се качи. Спада, нали? Спадаше до понеделничните данни. Сега имаме последните два дни ново покачване, но пък ако разгледате данните, ще видите, че имате ръст на тестовете заради учителите, които ги тестват заради плана да се върне. Да, новозаразените като процент от общия брой на пробите не расте. Да, той пада, но същевременно пада твърде бавно. Това е, според мен, притеснителното. Значи, ние буквално удвоихме броя на тестовете, но спада на заразените, на диагностицираните е относително бавно. Много по-бавно спадна. Добре, какво да кажем в заключение? Приключваме. Ами, трябва много внимателно да се гледа данните и се надявам да не отлагаме, както се случи есента, защото тогава, ако бяхме въвели карантинни мерки октомври месец, нямаше да имаме 15 000 повече починали за годината. Добре, благодаря ви много за анализа, който направихте. Пазете се и бъдете здрав. Желая успех. И аз на вас. До чуване. До чуване. Тихомир Безлов, Център за изследване на демокрацията, гост в Светът е бизнес.